Venom, I don't fuck off, baby. Já está, agora a semana de que se gaste por causa de novo server. Todos os servers tipo do bafo do ponto de informação IP. Nesse caso, започваме. Ето го сервера. Виждате, както виждате, пише в чата и съм админ. Така, имам, ето вижте какви команди имам. SMS админ, Kickban, Game Mod, Team и тук китовете. Правата на Legend и на Гладиатор. На Гладиатор са малки. Това са китовете. Bug, цветен чат, set home и тук кит PvP, кит диамант, кит рейсер, кит мастер, тук цветен чат, смяна на ника, слагане на шапка, експресно хранене, команда near, trade, reply, buy, sell и правата на гладиатор. Ето ви правата на гладиатора. Да, аз нали ви казах, сега отиваме в сервера. Ще ви разведа в първия ларп. Ларп арена. Ларп. Само че аз не мога да се бих, защото съм админ. Ето ларп арена, това е за PvP. И тук даже стоят честове. Колорес. Не, сега отиваме на Warp Enchant. Warp Enchant. Ето какво отваряме. Трябва само да не се накрия тип. Само че... Само че сега не ми се премества на Game Mod 0 и затова просто сега не ми се играе. Сега почваме на другия ларп. Чакаме да в следващия ларп. Ларп Event. Ларп Event. Този клип няма да е много дълъг, но ще видим. PvP, да, тук започва PvP-то. Отиваме на Warp Event, тук е Event. Да, явно. Сега тук отиваме на Warp Info. Warp Info. Warp Info. И така, сега отиваме на Warp Info, ще ви показвам всички правила. Това е Chest Protect. Ето, ако искате да не ви убират честовете, прочитайте чест, може да се защити само по един начин с Prevent табелата. Администраторът не отговарят за незащитени вещи. Ето пример. Ето примера. Нодър. Това е на Host Protection. Защитите, които си мога направите, е REST. Реста, тук вие ако влезете, ще прочетете как се прави. Сега отиваме на шоп да мисля, че тук може да закупувате предмети, вие ще ги прочетете, тук може да размените с играчи и такива работи. Сега отиваме на правилата, да, правила за админите, да давайте предмети, геймод, пари, не се бийте на PvP арената, чрез гъма едно или... Бройни, които не са от китс. А са... Да, дърдъра, това е. И сега тук правила за потребителите. Вие ще ги получете като мените. Друго нещо да не пропусвам. Не, това е тук. Сега отиваме на... Warp. Warp Джон са да отпам. Warp Медър няма да го показвам. Ще ви покажа Warp Shop. Warp. Не, не
если шопа ноутбук слегка сервера. Эту шопу на один этаж. И то, что найду вращение, если я скоро время буду подобрить. И сюда у тебя на уар. Да, тук са ранковете, тук са командите, тук там е цената. Ето тук е ранг геймод, АФК, пейпит, хед, геймод, дърън, все така. Вие ще видите ранковете. Сега отиваме на лапсинзе, хол. Така ще бъдем. Ето го арка съм искал. Даже я съзнам как го представлявам, няма значение. Отиваме на арка. Това бяха арка от те и това беше от мен. Очаквайте ми във втория клип, защото тези клипове са новата ми поредица. Чао, чао!